Веднага думата на госпожа Цонева, заповядайте. Здравейте на всички. Аз имам уникално трудна тема. Дълго време преговарях с организаторите на събитието как да кръстим моето участие. И ще се опитам да бъда концентрирана върху няколко елемента само от отношение на рисковете на изборния процес, защото би могло да се говори много, но тъй като днес разбирам, че основният акцент все пак ще бъде начинът, по който гражданите ще получават информация за изборите, начинът, по който ще участват в тях, начинът, по който ще бъдат отразявани участниците в изборите от медиите, така че и аз ще акцентирам върху рискове, които съществуват в тези области. И започвам с един пример. Вчера нашия блог Отворен парламент граждански гласове анализира информация, която Централната избирателна комисия предостави след натиск от страна и на медии на нашата организация, именно как изглеждат данните от подписките на партиите, с които те се явяват в тези избори. За първи път в историята на българските избори ние успяхме да видим какви данни всъщност проверява така нареченото ГРАО и какво установява. Всички знаете, че по правилата на играта, за да може една политическа партия да попадне в политическото състезание, тя трябва да има не по-малко от 7000 събрани подписа и депозит от 10 000 лева. Това са първоначални и базисни условия. Разбира се, има и много други условия, свързани с нейната документация и от това, което се случва с тази партия през последните години. Но вчера, след като Централната избирателна комисия предостави в табличен вид информация за това колко подписи са прегледани на тези 71 партии, които са подали документи в тези избори, ние установихме, че хора без право на глас, т.е. които нямат избирателни права, а това по българската конституция са хора, които са под запрещение и хора с тежки присъди, всъщност са попаднали в в подписките на партиите и те са над 10 000 души. Тоест има 10 000 записа, които са на хора, които са в тази категория. В същото време, успоредно с това, главна дирекция ГРАО предостави и обяви броя на избирателите в избирателните списъци, като в тази категория хора без избирателни права са малко над 14 000 души. Тоест те са в така наречените забранителни списъци. Сега, българските институции от една страна ни казват, че са измерили, че в списъците има записи на хора, които са над 10 000. От една страна, от друга страна, те са 14 000. Ние трябва да приемам, че почти всички хора, които са в тази категория, защото трябва да ви кажа, че подписките не се проверяват в пълния им обем. Примерно, илюстрирам, ако една партия е внесла 55 000 подписа, проверяват се примерно първите 10 000, докато се достигне до 7 000, проверката спира. Това се прави заради икономия и на време, и на ресурси. Така че всичките тези около 800-900 хиляди подписа, които бяха внесени, те не са проверени изцяло, те са проверени само до определен момент. Тоест, от обема на проверените, ние се натъкваме на това, че вътре има записи, които просто няма как да бъдат там. Каква хипотеза можем да издигнем ние? Няма как да са събрани подписи от тези хора. Очевидно става нещо с бази данни или с масиви от данни, които или се търгуват между брокери и политически партии, или аз просто нямам обяснение как е възможно да е подобно числото. Защо започвам с този пример? Започвам с това, защото нивото на доверие в изборния процес в България е много ниско. И когато започнат институциите да предоставят повече информация и това да го правят активно, а не след едно настояване от наша страна, ние ще знаем много повече за процеса. Ще знаем много повече с какъв капитал всъщност разполагат хората и играчите, които се появяват в тези избори. Нали разбирате, че ако ние в момента изказваме си мнение за
автентичността на подписките, с които ще отидат на тези избори политическите партии. Оттам нататък това минира абсолютно целият изборен процес. Ако ние приемем, че има подписки, които не са автентични или част от подписите не са автентични, и тези играчи се появят в изборите, оттам нататък тяхното поведение като цяло няма как да не бъде поставено под съмнение. Дали те ще купуват гласове, дали те ще се опитват да манипулират резултата от вота, дали ако подписите са събирани така, както изисква закона, е възможно изобщо да има 71 партии, а те може би ще бъдат много по-малко. Това като участници, това като цяло променя цялата картина на изборния процес. Защото не е без значение колко политически партии се явяват, не е без значение кои политически партии влизат в коалиции. Не е без значение те каква стратегия имат към провеждането на изборите. Нашият репортер в блога искаше коментар от Централната избирателна комисия и там коментара беше: ма винаги е било така. В смисъл, толкова резистентни сме станали всички ние и самите институции към подмяната, към това, че нашия политически живот изглежда по този, употребя много груба дума, долнопробен начин, че вече почваме да губим рефлекси как да се противопоставяме на това. Започнахме много бързо консултации с част от членове на Централната избирателна комисия, неформално, как да се направи така, че всеки български гражданин да може да защити своето право, ако с неговите лични данни и политически партии са злоупотребявали. Тоест, ако вашите имена фигурират в тези списъци, без вие да сте се подписали, има ли начин злоупотребата с лични данни, българските институции такива условия да осигурят, че всъщност всеки, който счита лични данни е злоупотребен, да може да се защити по законовия ред? Много съм скептична, че отговор ще бъде положителен. Защото ние казваме така: ако са проверени всички тези подписи или част от тях, това означава, че те са цифровизирани, защото ти няма как да проверяваш нещо написано на хартия с друго, което е в електронен вид. Тоест, логове, всичко е запазено. Защото ако някой реши да оспори, че неговата подписка не е проверена по неподходящ начин, трябва да има белези, че тя е проверена. Тоест, нашата идея е проста. Ако българските институции настояват доверието в изборния процес да е на нивото, на което то трябва да бъде изобщо, за да се провеждат избори, трябва да може всеки един българин да си въведе егенето и да провери в колко подписки фигурира. Между впрочем, това ще предложим днес на изборния борд, на който се организира от Министерски съвет. Нашата основна мисъл е, че гражданските права не могат да бъдат нарушавани в рамките на един процес, който трябва да осигури свобода и граждански права. Т.е. да излъчваме политически институции по един свободен и честен начин. И проблематизирането ни ще започне именно оттам. Ако ние като общество и като институции сме склонни да приемем, че политическите партии, някои от тях се явяват на тези избори с подписки, в които има дори един фалшифициран подпис или злоупотреба с данните на един български гражданин, какво се случва оттам нататък? С тяхната стратегия и с тяхното поведение към избирателите. И разказите за купуването на гласове, за контролирането на вота, за опита за манипулация на изборните резултати в секционните комисии или на други нива, ми той става много реалистичен. Защото когато тръгнеш на едни избори с стратегия за това, че ти нямаш обществена подкрепа, за да събереш въпросните подписи, за да можеш да имаш претенция, че представляваш някакъв интерес, оттам нататък каква е твоята стратегия да събереш подкрепа, за да имаш избиратели, които да отидат до урните и да отбележат точно твоята партия в интегралната бюлетина? Но тя тази стратегия е аналогична. След като нямаш подписи в подписката, значи нямаш и избиратели, които да те подкрепят. И това фалшифицира на практика целия процес. То развръщава го и го корумпира. Ето ви един абсолютно реален риск, за който ние вчера имаме документално доказателство.
и ви обещавам, че няма да спрем до тук. Ние ще поискаме гаранции, че всеки, който трябва да може да се провери, дали фигурира в подписка, в която той не се е подписал. И за нас това изглежда реалистична възможност, защото както може от вчера да се проверите по единен граждански номер в сайта на ГРАО, дали ви има в избирателните списъци и ако е допусната някаква грешка да предприемате административна процедура да бъде тя отстранена, така трябва да може да се проверите дали вие фигурирате точно в подписката, в която сте се подписал. Което според мен е защита на граждански права и гаранции за по-високо доверие в процес. Мои приятели ми казаха, добре, вие наистина ли смятате да взривите всичко това, ако започнат да излизат страшно много хора, които не са се подписали? Ами ако в един момент започне да се оказва, че и традиционни играчи, и нетрадиционни играчи на изборите, в техните подписки има много хора, какво става оттам нататък, когато те вече са допуснати в играта? Получили са своята регистрация, Централната избирателна комисия отчела, че те отговарят на всички условия. Не си ли казват, моите приятели, давате сметка, че всъщност това може да доведе до такова състояние, нали, в един момент на целия процес, че да го блокира в... т.е. доверието в него тотално да се срине. Т.е. правяки усилия ние да даваме повече публичност на стратегиите, на подходите, на това колко се спазва закона, нали, все пак върховенството на закона е основната ценност, която организацията, в която аз работя, отстоява. Няма ли да се стигне до там, че просто практически да не могат изобщо да се проведат избори, в които да има такъв процент доверие в тях, че резултата, който те да произведат, действително да бъде легитимен. И това е дилема, която оставя на всички вас. Аз нямам в момента отговор и решение. Докъде може да стигне усилието за това, дейността на тези, които се явяват на избори и реакцията на институциите и нашето настояване, ние да разкриваме тези несъответствия в начина, по който се изпълнява закона, ще бъда благодарна, ако в дискусията ми дадете някакъв съвет. Така, започнах с този пример, за да илюстрирам какви белези има българския политически живот и оттам българските избори като цяло. Другото, което бих искала да подчертая, е, че ние като граждани, и предполагам, че Ваня ще говори повече за това, имаме редица възможности, и този пример е една от тях, да участват така в наблюдението на процеса, че да карат институциите и участниците в него да бъдат по-коректни и да се придържат към нормата на закона. В момента всеки може да стане наблюдател, дори ако не е регистриран като такъв формално. Какво имам предвид? Гражданско наблюдение. ЦИК излъчва директно своите заседания. Това е опит, това е резултат от натиска на неправителствения сектор. Безпрецедентно. Уверявам ви, няма нито една друга българска институция, нито една, която да излъчва своите заседания онлайн. Да, има институции, които предоставят възможност да ги наблюдаваш, но да наблюдаваш онлайн целият процес, това е абсолютно безпрецедентно за българската административна практика. Тоест всеки, който се интересува, би могъл да вложи време и усилия в това да наблюдава практиката. Не само на Централната избирателна комисия, а и на всяка една от 31 РИК районни избирателни комисии, които също се очаква да стартират своите сайтове. И там също по смисъла на закона трябва да се излъчва онлайн и вие да може да виждате в избирателния район, в който сте избирател, какво поведение има изборната администрация, как тя взима решенията си и какво съответствие постига в прилагането на закона спрямо самия стандарт. Няма никаква пречка да давате мнение за това, да изпращате вашето видео, вашите снимки, вашите свидетелства. Да речем, ние имаме такъв инструмент, карта за честни избори, която събира нарушения от всякакъв тип и ви призовавам да я използвате. Тя е много добра възможност да се реконструира цялата картина на изборите. Какво се изисква за това? Малко от вашето време и от вашето разбиране за това, че изборите всъщност ги правим ние граждани. Гражданите формират партии,
гражданите събират подписки, гражданите участват в изборната администрация на всички нейни нива, гражданите всъщност гарантират колко ще бъдат честни или нечестни едни избори. Тоест всички ние. С тази илюстрация за онлайн излъчването навлязох в тази част на моето изказване, която е насочена към новите моменти в изборния кодекс. По-добре е уреден статута на наблюдателите, такива каквито те наблюдатели, регистрирани през неправителствени организации в Централната избирателна комисия. Разширен е този статут и това също е усилие на неправителственият сектор. Наблюдателите ще могат да видят зареждането на изборните помещения още деня преди изборите. Ще могат също така да наблюдават и въвеждането на данните, което е нов момент. Въвеждането на данните в преброителния център, който е, ще има във всяка една районна избирателна комисия, но няма да имат достъп, примерно, до второто въвеждане в Централната избирателна комисия. До там не можаха да ни стигнат силите да се преборим. Но така или иначе, това е добра новина. Възможността за гражданско наблюдение, неформално, възможността на регистрираните наблюдатели пред ЦИК да направят много повече по отношение на гарантирането на честността на процеса, това е факт. И е завоевание на тези последни промени в изборният кодекс. Друго, което сме се опитали да направим с не особен успех, беше нашето застъпничество, свързано с промени в изборния кодекс по отношение на медиите и начина на отразяване на изборната кампания. Орлин и Ваня са запознати с тези предложения. За съжаление, нищо от тези предложения не можа да влезе в изборния кодекс, а тези предложения бяха принципни. А именно, диспутите да не бъдат таксувани, т.е. изказването на политическа позиция, политическия сблъсък, за него да не се заплаща такса. Всяко платено съдържание, свързано с политическата кампания, било то политическа реклама или така наречените любими формулировки PR съдържание, да бъде маркирано с маркер платено съдържание. И в принт медиите, и в електронните медии. Също абсолютно отхвърлено предложение, без аргументи. Свободен достъп до медиите, особено в обществените, национално радио и национална телевизия, също отхвърлено предложение. Свободен достъп имам предвид да има пакет от време, което не се таксува. Да имаш достъп, който не е платен. Също отхвърлено предложение. Това, което е новост, е следното. Знам, че е тук много ще се говори за това, затова искам да я подчертая. За първи път всички медии ще бъдат задължени на своите интернет страници да публикуват съдържанието на договорите, които сключват с участниците в изборите. Тоест, трябва да се очаква, че в 3-дневен срок от подписването на такъв договор трябва да можем да го видим на страницата на съответната медия. Тоест всеки за какво се е договорил, какви пакети е платил, с какво съдържание и на каква стойност. Без значение дали става въпрос за обществена медия, без значение дали става въпрос за частна такава. Разбира се, остава да проследим и това пак е възможност в рамките на гражданското наблюдение, в каква степен медиите ще изпълнят това изискване. Но затруднение ще се изпитва в посока на това, тъй като съдържанието няма да е маркирано отново. Каквито и договори да видим ние на сайтовете, няма да можем да измерим в рамките на един мониторинг дали договореното е онова, което е обявено, е онова, което всъщност действително се получава като отразяване в медиите. Аз намирам това за голям проблем, защото при положение, че в момента има политически субекти или политически субекти, които изразяват недоволството на хората, които излязоха на улицата, които нямат субсидия, които нямат възможности по никакъв начин, чрез дарение или по друг способ, с оглед много краткото време, да набавят средства, за да могат да си платят
и тяхното мнение да бъде чуто, това е много сериозен проблем. Ние отиваме на предсрочни избори именно заради това, че имаше протести на улиците. Ако тези протести, не коментирах какви са техните искания, ако тези протести не могат да намерят отражение техните представители в този дебат за изборите, тогава какво правим? Какъв е този политически разговор? Какво е това състезание, в което някои субекти изобщо отсъстват? Просто защото те не могат да си платят. Това също го оставям на отворено на темата на в рамките на нашата дискусия. И с това завършвам. Това, към което аз призоваваме, ние да не се отказваме да наблюдаваме процеса. Всеки един от вас, всеки един гражданин може да бъде наблюдател на процеса. Всеки има телефон, с който може да направи снимка и да пусне в мрежата. Видео или каквото пожела, или да свидетелства за това, което вижда. Това е оставено на нашата воля и на нашите възможности. Така че няма никаква пречка то да се случи. Когато средата се насити със свидетелства за това какво се случва, това упражнява натиск върху реализирането на коруптивни и развръщаващи стратегиите избори. Това е. Благодаря. Благодаря и аз на госпожа Цонева за тази.